Здравейте, приятели! В този видеоурок ще ви покажа как може да се справите бързо и лесно с превода на една WordPress тема. За целта се нуждаете от инструмент, който да свърши тази работа за вас. Най-добрият инструмент в случая е програмата PoEdit, която сама при себе си представлява редактор за преводи, който поддържа GetText. GetText е фреймворк, който е с GNU лиценз и е използван за локализацията и съответно наличието на WordPress темите на различни езици. Поради тази причина се нуждаем от тази програма. Тя е мултиплатформена и е безплатна за ползване. Може да я изтеглите. Съответно, в този инструмент има професионална версия, която вече е платена и която ви позволява автоматичен превод на WordPress теми. Тоест, ако вие сте бизнес клиент и имате нужда от автоматизиране на превода с възможност за следение на актуалните преводи и поддържане на качеството, може би ще поискате да закупите професионалната функционалност на този инструмент, но с безплатната му функционалност мога да преведете една WordPress тема абсолютно безпроблемно и ефектът ще бъде същия. Нека да започнем. За целта сваляте този инструмент и го инсталирате, след което си харесвате някаква WordPress тема. В случая аз съм се спрял на тази, защото е responsive и най-важното, в нея е включен ценният под файл, който представлява темплейт за PoEdit и чрез този темплейт ще може да направим превода на темата много бърз. И съответно това е много важно, да търсите теми, които са налични с техните подфайлове. По този начин просто няма да се налага да генерирате сами такъв файл и да се чудите как да направите превода. Макар че PoEdit може да се справи с тази задача, т.е. генерирането на подфайл. Сега, по принцип в предните видеоуроци съм ви показал, че инсталацията на WordPress трябва да премине през менеджера на темите. В случая няма да направим това. Изтеглил съм темата и съм я поставил в директорията, която съдържа съответно наличните теми за нашата локална инсталация. Ето го zip файла. Сега просто ще го разархивирам. Съответно, мога да изтрия вече този zip файл. Появи се директория на темата, влизам в нея и виждам нейната структура. Реално погледнато, ако в момента се върна в WordPress, което ще направя, и ако отида в менеджера на темите, ще видя, че тази тема вече е налична и мога да я активирам. Ето. Тоест, току-що ви показах още един алтернативен начин за инсталация на WordPress теми, без да се налага да преминавате през задния бутона. Реално погледнато, просто в директорията на вашия сървър разархивирате темата. Повечето теми, които са готови за превод, имат тази поддиректория Languages. В нея е въпросния подфайл, който нас ни вълнува в случая. Translation Template. Сега какво правим? За целите на превода трябва да създадем нов проект. Отваряме PoEdit и избираме Catalogs Manager. Избираме New. Тук е хубаво да посочим името на проекта, съвпада с темата, която ще превеждаме, в случая Sydney. Даваме Browse и избираме главната директория на Sydney. Даваме OK, с което можем да затворим вече менеджера на каталозите в PoEdit. В основния интерфейс трябва да изберем New from pod.po file. Влизаме в поддиректорията Languages и избираме съответно темплейт файла за превод, който е наличен. Даваме Open, с което виждаме, че темплейта е зареден и сега трябва да изберем на какъв език ще превеждаме. В случая избираме това да бъде български език, но виждате какви други езици са налични. Тоест, съвсем спокойно с PoEdit може да преведете темата на необходимия език, който ще бъде за целевия ви пазар. Нека в случая да изберем български. Всеки един от тези редове представлява стринг, който трябва да бъде преверен. И съответно, избирайки един от тези редове, ние можем да видим source текста и в кутията за translation да въведем нашия превод.
Хубавото на поедите, че за всеки стринг имаме предложения за превод, като тези преводи са от база данни, която е създадена или от човешки превод, т.е. някой контрибютор вече се е занимавал с превода на това нещо и е качил тази база данни, или от машинен превод. Виждате, когато задържим мишката, че получавате информация какъв превод. Съответно, ако прецените, че някой от тези предложения пасват на дадения стринг, може да го използвате чрез кликване. Той ще се появи в кутията Translation. В противен случай можем да въведем наш стринг изцяло. И така, а сега нека да направим превод на няколко стринга. Сами разбирате, няма как да преведа в момента цялата тема, но искам да ви демонстрирам как точно работи програмата. За целта, нека да изберем първо този стринг, да си харесаме някои от предложените преводи. Примерно този пасва. Сега да потърсим нещо друго, което да бъде видимо. Този бутон Click to Begin ще бъде наличен на началната страница на темата и е хубаво да бъде преведен. В случая сме го маркирали и можем да изберем един от готовите преводи. Този, независимо че е машинен, пасва, кликваме. Нека да видим какво друго можем да изберем. Примерно мета. Мета етикети пасва, избираме го. Блок лейаут. Блок оформление. Пасва, избираме го. Класик, класически, пасва. И в общи линии нека да спрем до тук. За целите на този видеоурок. Сега запазваме каталога. И трябва да създадем PO файл, който да бъде със следната структура на името. Езикът в случая е български, т.е. както виждате, BG с малки букви, долно тире, BG с големи букви. Това трябва да бъде всеки един език, който превеждате или ако ще правите ръчно този файл. В случая PoEdit автоматично генерира името. Затова кликваме Save. И ако сега се върнем в директорията, виждаме, че освен под темплейта, с който започнахме, имаме PO файла и още един файл, който е с разширение MO. Този файл се генерира от PoEdit автоматично и той е необходим за превода. С това реално погледна темата в момента вече има някакъв превод. Нека сега да се върнем в менеджера на темите и да активираме тази тема. Виждате, че тя изисква да бъдат инсталирани допълнителни плагини за нея. В случая няма да правим това. Нека да видим как изглежда нашия сайт с нея. Ето го бутона Click to Begin, за който ви казах. Другото, което преведохме, реално погледнато е това мета елементите, а от къстамайзинга на тази тема преведохме за Block Options преведохме Layout и класически и Block Layout. Така, сега в момента затваряме това нещо и трябва да направим следното, да променим езика на WordPress. Избрахме български превод, следователно трябва да изберем български език за самия WordPress. Това се прави от генералните настройки. Избираме български, даваме Save Changes. Изчакваме и виждате, че всичко по WordPress вече е на български. За съжаление това превежда и админ панела. Но този проблем ще бъде разрешен малко по-късно. Нека сега да видим какво се е случило с превода на темата. За целта ще затворя на главната страница, която бяхме отворили преди малко и ще я отворя наново. Възможно е, както в момента виждате, този бутон да не е преведен. Най-вероятно текстът на него е написан ръчно. Но
Ако отидем на настройките на темата и изберем Customize, виждаме, че бутона вече е преверен, но реално погледнат какво друго преведохме. Преведохме от Block Options, ето блок оформление, класически, виждате, преводите се появяват. Реално погледнато по този начин може да преведете безпроблемно цялата тема и когато в последствие извършите акуратните настройки, тя ще бъде налична на вашия език. А сега нека да ви покажа как трябваше да процедирате, ако нямахте наличен подфайл. Дължен съм да спомена, че този метод не винаги може да сработи, затова наистина е важно да изберете теми, които имат такъв подфайл. Ако трябва, контактирайте създателите на темата, поискайте те да ви изпратят такъв файл или потърсете дали някой вече не е създал. Това улеснява нещата драстично. Нека сега да видим как трябва да процедираме. Отваряме отново PoEdit, избираме Catalogs Manager и изтриваме текущия каталог. Това трябва да бъде затворено. Сега, след като сме изтрили каталога, трябва да се върнем в папката Languages и да изтрием тези два файла, които направихме вече с текущия превод. Изтриваме ги. Отваряме програмата наново. Отиваме на Catalogs Manager. Даваме New. Преминаваме през същите стъпки. Даваме ОК. Затваряме каталог менеджера. Даваме файл New. Избираме език за превод. Това ще бъде български. Даваме ОК. Отиваме на каталог. Properties. На Project Name изписваме Sydney. От Source Code Charset избираме UTF-8, даваме ОК, даваме файл Save, BGBG се генерира отново. В случая обаче ще го запазим в главната директория с разширение .pod. След като вече сме направили това нещо, сега даваме каталог Properties. Отиваме на Sources Path и трябва да изберем чрез Add Folders главната директория на Sydney. Тя се разпознава чрез тази точка. Даваме ОК. Даваме Catalog Properties отново. Избираме Sources Keywords. Тук трябва да направите следното. Два пъти изписвате долна черта. Давате ОК. Добавяте нов символ. Една долна черта Е. Нов символ. Една долна черта Н. Нов символ. Една долна черта Х. Реално погледнато тук може да добавите такива допълнителни ключови думи, колкото прецените за необходимо. За целта трябва да проверите какви ключови думи и каква структура има за добавянето им в основния сайт на WordPress. Линк за това ще бъде добавен в описанието на видеото, за да може да проучите как да добавите необходимите ключови думи. Запомнете, че най-важните, без които не можете, са двете долни черти и долна черта и И. Тези две допълнителни ги добавих, защото бях разгледал в текущата тема, че се поддържат, но реално погледнато основните са тези две. Сега давате смело ОК. Следващата стъпка е отново да запазите. И сега, Update from Sources. И имаме вече генериран подфайл, който PoEdit е разпознал от сорсовете и е създал. От тук нататък вече знаете как да процедирате. Превеждате стринговете и запазвате bgbg.po в под директорията Languages. Това е, приятели, надявам се този видеоурок да ви е бил от полза.
Старайте се да избирате теми, които имат готов подфайл, отново напомням. Ако имате въпроси, може да ги отправите в коментарите по-долу. Също така в OptiBG ще бъде качена статия, която този видео урок ще бъде вграден в нея. Част от тези стъпки ще бъдат повторени в текстови вид. Предвиждаме инфографика, която описва стъпките подробно. До нови срещи, приятели! И ако този видео урок ви е бил от полза, може да го споделите в използваните от вас социални мрежи.